Здравейте ви, боксери! Аз съм Марто 98 или Slow Motion. Това е следващият епизод на The Simpsons Hit and Run. Вече... тук трябва да спрем. Вече играем с Лиса. Доста епизоди не бях правил. Или по-скоро... не съм... така. Значи трябва да се с Nerd и за да вземем да отидем някакъв магазин, може би, и трябва да вземем някакъв комикс. Но няма да караме ние някакъв друг човек. Само че накъде трябва да ходим. То си пише. Ето нататък. Малко съм позабравил да играя. Да карам ли? Защото в момента превъртам друга игра и затова. Може би ще е дълго. Малко падат FPS-тата на момент. Чил. Да, ето. My goodness, busted. Сега трябва да стигнем до магазина. Тук е нещо като състезание за време. Докато стигна до определеното място, за да взема тези неща. Или може би да се върна. Бързо бе. Така. Ще продължа с проектите на Джеймс Бонд Bloodstone. Вече се завръщам от голямата ми дълга почивка. Моят приятел, когато свърши тези проекции, монстр 10 колегата, той може би той ще вземе една дълга почивка от един месец, за да мислим какво ще прави. Така, минахме я. Mission complete. Тук сме хора, играта ми крашна. Евентуално брутално крашване. Почва да краша така и не мога да сейфвам играта. И затова трябваше да я направим мисията отново. Стартираме мисията с този... трябва да намерим Барт просто. Не знам точно как се казва това древничка с цайсте. Малко на зубър, че ми прилича. Фейбл Барт. Не, това е он с цайсте. Он е другия беше... Милхаус, да, така се казва. Трябва да се качим в нашата кола. Така. Преди това ни спипаха да ни вземат 50 стотинки. Къде трябва да отидем до планетариумът. Може би. Тук ни казват да внимаваме, защото наистина просто от улицата викат да бъдем по-внимателни. Дрифтове се получават. Малко на моменти пада FPS-то, но веднага след това се връща. Get tax complete. Както да, двама цаи си има. Тук трябваше да, това е планетариума. На дъното на... не на океана, на планета.
Трябва да минем тук по тази улица. Къде ме фанаха тия? И ти щяха да ме спишват да ми вземат сутинчиците. Тъй като съм бедна мишка и нямам толкова 350. Използвам ги само за мисии. Трябва малко помощ. Продължават да ни гонят. Това адски много ме дразни. Защото това... Само това знае. Аз комплит. Той е. Аз се фърлива на скалите. Така. Мисия комплит. Втора мисия за сега. Къде ми е возилото? Да, ето го. Отпред. Трябва да отидем до Кристи Бъргър. От този път. Може бързо и може бавно ще стане. Зависи според какво стана току-що. Според това как ще се развият нещата. Да, просто боронята. Какво беше това? Някакви стотинчета. Да. Не мога да тръгна. Взехме няколко и си направим пълен став 350. Тук е затворен пътя. И тук може да се мине, но да не рискуваме. Ето какви са бавни тия. Тук е нещо като някаква отделна част от града. Не. Много се върнахме на нашето място. Да паркирам колата. Кой е той? Той е някакъв Апу, така се казва. Значи трябва да помогнем на Апу да защити нещо. Трябва да мисля, че да блъсне нещо, не знам точно. Ще видим с последствие. Трябва да блъскаме този... трябва да свана. Значи трябва да блъскаме за скунксове. Плюшени играчки скунксове. Да съберем. За една минута. Пак ще си повторя пътя. Значи трябва да го изчакваме, когато го ударим. За да видим кога ще ни даде тази играчка, защото е доста малко време. Той без това се блъска. Така паднах на 20 FPS-та. Така, съм от 15. И аз се блъснах. Да, защо завивам нататък? Извинете за лагът, който пада. Защо не ми пуска секундс? Пуснам. Ще 5 4 3 Останаха ми точно 3. Айде бе. Такова е... Да не говорим. Още едно секундче. Сега ще ударим много яко. Така так съм плит. Връщаме се. Разбира, че не беше доста далече, защото там щяхме да го прецакаме. Свършвам с мисията и общо 3-4 мисии направи в този епизод. Всъщност преди малко изключих предишният, или по-скоро ми крашна играта. И затова не можа да си продължа епизода в това, значи трябва да си ги свържа така да си ги направим. Това е 5 или 6 епизод, мисля. Така, влизаме в планетариумът. Или не знам какво е това.
трябва да говорим с професор Фринк. Така, тръгваме си. Излизаме от тук и ще ни почака следващата мисия. Така, трябва да говорим с нашия дядо, който седи ето тук. Така. Това ще е за този епизод. До другия епизод клипът ще бъде качен след малко. До няколко... До 1 час най-много ще бъде качен. После на Джеймс Бонд мисля да продължавам. Ние ще продължим, ще превърти тези две игри. И ще се вземам с по-важната, която ще дойде след тези две поредици. Може би първо ще превърта Hit and Run, защото Джеймс Бонд съм почти по средата. Играта вече има около 15-16 епизода. Може и да ви лъжа, не знам. Но доста ще съм. Моят приятел, така да не задълбочавам някакви теми. Довиждане на следващия епизод.